zove Fekru Brilku? Слуша, следвам по брат Пулище, твои гости. Ваше превъзходителство, уважаеми гости, уважаеми изложители, уважаема госпожо председател на Общинския съвет, господин заместник, материалния кмет и всички, които са гости на това прекрасно издание, добре дошли в Пловдив в този слънчев ден. Ще привеждаме ли извинение? Ами, готови сме за извършите мисълта. Dear ladies and gentlemen, representatives, ambassadors, welcome in Plovdiv. Lovely day for a festive like our culinary festival. Добре разказ, добре. Страхотна инициатива и аз искам в началото да поздравя всички, които са взели участие в подготовката на това прекрасно събитие, на всички, които участват, на представителите на различните мисии, на всички, които направиха така, че пловдивчани, гостите на Пловдив ще могат да се докоснат в тази прекрасна шатра, това прекрасно място, в Мол Пловдив, с толкова различна кухня от различни краища на света, от страни, които най-вероятно в един човешки живот няма да може да ги обиколим всичките, да се опитаме ястията на място, но тук на едно място, под един покрив, можем да се достигнем до тази различна култура. So, big thanks for all people coming here, like guests, like organizers and participants of this lovely culinary festival. Actually, we are here just to enjoy the flavor of all over the world. Probably it's not possible for one human life to make a trip around the world and to get the taste from all these corners. But now, here, close to Mall of Plovdiv, we are ready to do this all day here. Храната е много важен и ключов компонент в развитието на всеки един град и всяка една страна като туристическа дестинация. Храната вече стана запазена марка и много олицетворява страната, която съответната страна. Така че тук ще можем да се докоснем в всичко, което е включено в храната, именно културата, хората на страната, да опознаем различните вкусове в различните места. И съм сигурен, че много наши съграждани ще бъдат тук по времето на фестивала и ще подкрепят и благородната кауза, която анонсирахте, която наистина е много, много, много благородна. Така че пожелавам успех и до нови срещи!